Здравейте, в това видео ще разгледаме модула за киберразмяна на вашите собствени създадените токени на платформата DJ и на други. Тук на тази платформа може не само да създавате токени, но и да ги обменяте. Поддържат се 5 различни мрежи. Ще покажа в това видео на примера на мрежата Telegram. Това е Тон мрежа, Тон. Преди да започнете създаването на токен, създаването на карта за киберразмяна и самата киберразмяна, трябва да се регистрирате тук, в платформата. Регистрирате се чрез бутона Създайте токен. Ето такава голяма синя бутон е тук. Ни пренасочва към страницата за регистрация. Тук трябва да посочите вашите регистрационни данни, т.е. ще създадем тук потребителско име. Въвеждаме го тук, посочваме действащите и задължително активен имейл, точно защото ще трябва да последвате връзка в писмото, за да потвърдите този имейл. Създаваме парола, потвърждаваме паролата тук, въвеждаме код за покана. Ако нямате такъв, ще го намерите в описанието по това видео. Също така тук ще прикача QR код. Като преминавате през него, кодът вече ще бъде попълнен тук. Отметка, че сме съгласни с правилата за употреба, задължително е да ги прочетем преди това. Преодоляваме капчета, кликваме върху бутона за създаване на акаунт. Акаунтът ще бъде създаден, след това ще трябва да потвърдите имейла, т.е. проверете почтата си, там ще има писмо от Джин. Трябва да преминем през връзката от този имейл и акаунта вече ще бъде напълно готов за употреба. Вече съм регистрирал акаунта предварително, така че просто ще премина към личния си профил. Ето така изглежда таблото за управление. Тук можете да видите всички тези налични токени, които имате тук, създадените, киберобменни карти и така нататък. Всичко е посочено тук. Показвам и да повторя чрез примера с мрежата Тоне. Съответно, мога директно да премина тук. Всичко тук е на нули. За сега няма създадени токени. Преди да създадете токени, не е достатъчно само да се регистрирате, трябва също така да създадете портфейли, тъй като в мрежата на Тон също трябва да имате портфейл, а ако все още нямате портфейли, сега е идеалният момент да ги създадете, където създаваме портфейли. Имате избор между два варианта. Първият вариант е Tone Hub и другата опция е Tone Keeper. Ще ви покажа, например, с тънкостите на перото вече си инсталирал. Тези два портфейла са недостъпни и на мобилни устройства, също така достъпни в настолните версии не, но ето Tone Hub, който разглеждам тук, ето линк за сваляне само за мобилни версии, т.е. iPhone, Android. Tone Keeper също предлага iPhone, Android и desktop версията са налични тук, както и браузърното разширение, което е много удобно. Аз, например, предпочитам да използвам него. Винаги съм предпочитал разширение за браузъра, затова го инсталирах веднага тук. Какво трябва да направим? Просто отиваме на това място, например браузърно разширение, да аз инсталирах Тонки преди това, натискаме съответния бутон, искам да вмъкна в Chrome, например. Избирате браузъра, който използвате, отваряме връзката в нов таб, това ни пренасочва към страницата на това разширение, тук просто трябва да го инсталираме. Аз имам написано да изтривам, защото вече е инсталирано и това е всичко, имате разширение инсталирано. Ще го намерите тук. Прехвърляме се тук, където отново вече съм регистрирал портфейл и веднага ми се показва таблото за управление на този портфейл. Вие ще трябва натиснете няколко бутона тук, според мен регистрирайте се или нещо подобно, ще ви предложат да създадете портфейл. Фраза SET, фраза така наречена за достъп до портфейла, от 12 според мен думи или от 20, точно вече не помня, трябва да запишете някъде. И също така да си измислите парола, имате създаден портфейл, буквално. Тук са 2 стъпки, мисля, че ще се оправите. Нищо сложно тук няма. Всички връзки към портфейлите, Tone Keeper, Tone Hub ще намерите в описанието под това видео. Също така ще прикача тук QR кодове, така че веднага можете да минете бързо през QR кодовете. Хайде да се върнем обратно към таблото. И след всички подготвителни операции, т.е. регистрация в платформата, даджин, създаване на портфейл, можем да преминем към създаването на нашия собствен токен тук на тази платформа. За целта преминаваме към раздела за създаване и токен. Тук ни пренасочва към страницата за създаване. Трябва да попълним някои необходими полета. Title е името на вашия токен. Аз ще избера име KyberBarterByte. Символът на вашия токен до 5 главни букви, наречете токен BTEX. Броят на издаваните токени ще задам тук максимума. Броят знаци след запетаята оставяме по подразбиране 6. Мрежата, в която ще бъде издаден токенът. Тук е важно да не сгрешите. Да, изберете правилната мрежа, който реално ви трябва, в който искате да създадете токен. Описание на вашия токен. За сега ще копирам същото. Направим го по този начин. След това логото на вашия токен в мрежата Tone.
можете да изберете тук файл с логото. Хайде да го изберем сега. Подготвил съм го предварително. И последното поле, най-долното, е адресът на вашия портфейл в мрежата Ton. Адресът на портфейла вземаме оттам, собствено на вашия портфейл. Ще взема това от TonKeeper, защото използвам TonKeeper. Всъщност, ето го адресът. Но виждаме тук, че подсказката е EQ, докато моят портфейл започва с UQ, т.е. става въпрос за различните формати адреси на портфейлите в мрежата Ton тук. И затова трябва да съответстваш на тази подсказка и да конвертираш адреса по някакъв начин, избирайки адрес в друг формат. Затова може да се използва услугата TonViewer. Копираме адреса на портфейла, минаваме в tonviewer.com и тук веднага отидох на страницата на своя портфейл, т.е. въведох в търсачката на адреса на портфейла, натиснах Enter и веднага ме прехвърли тук и виждаме адреса. Точно така, адресът във формат EQ. Нека да го вземем. Вземаме, копираме, връщаме се и го поставяме в това поле, проверяваме отново дали всичко е правилно указано. Ако всичко е наред, натискаме бутона Create a Token и ни пренасочва към страницата за плащане. Ще плащам с криптовалута, т.е. трябва да се плати $25. Също така може да се плати с банкова карта. Нека избера криптовалута веднага. Натискаме бутона Изберете. Насочва ни към платежния портал, където можем да изберем в каква криптовалута ще плащаме. Най-лесният и по мое мнение най-удобният начин е да се плати с USDT, т.е. да се изплати в USDT TRC20, аналог на стейблкоин долар, т.е. един USDT е $1 по същество в мрежата на Tron. И избираме го. Тук се посочва сумата за плащане, която трябва да заплатите, т.е. 2563, не може да се закръгли по никакъв начин. Това, което е посочено, трябва да се плати. И тук също посочваме електронна поща. След като всичко е посочено, натискаме бутона за продължаване и тук ни се показва адреса на портфейла, на който трябва да изпратим средства. Повтарям, това е 2563 USDT. И тук можете от портфейл, в който вече имате USDT, просто преведете 2563 на този портфейл. А ако нямате, можете да използвате услугата BestChange. BestChange е агрегатор на обменни бюра и да изпратите директно, по-скоро направете обмен, от вашата банкова карта към този портфейл. Тоест как се прави това? Търсим тук в графата, давате какво ще обменяте. Например, ако искате да платите от Сбербанк, избираме Сбербанк и трябва да преведем на USD TRC20. Това е Tether TRC20. Избираме. Тук се представя голям брой обменни пунктове. Избираме този, който ни харесва. Вижте, има и минимални суми, до които може да превеждате. $25 е около 2000-2500 рубли. Затова вижте кои биха ви подходили. Например, за мен в този случай биха подходили, дори тук не виждам големи суми. Разбира се, трябва да превъртите надолу. Например, Easy Swap от 2500. Макар че може би и това е много тук. Ето, например, World Change от 1500. Тук те зависят от курса, т.е. колкото по-ниско, толкова по-малко изгоден е курса. Избираме желания обменник, т.е. превеждаме директно на посочения тук портфейл и чакаме, когато вашата транзакция мине. Не ми трябва да го правя, защото вече имам предварително подготвен портфейл с USDT и просто ще направя превод и ще изчакаме да мине. И така, всичко е готово. Аз платих. Сега да видим как вървят нещата с създаването на токен. Натискаме бутона за връщане към магазина. Да, платежа беше извършен, токена е готов за създаване. Натискаме бутона за създаване на токен ByteX. И тук имаме процес на създаване. Отнема според мен буквално около минута. Ще изчакаме малко. И всичко е готово. Токенът Cyber Barter Byte или ByteX беше успешно създаден. Да се върнем в дашборда. Натискаме бутона My Token, да видим как се показва тук. Избираме. Тонът и видимостта показват, че наистина токена е създаден. И тук виждаме неговия смарт контракт.
Поставих видеото на пауза, за да изчакам да получа бонус токените и нека да ги проверим точно с ToneViewer. Прехвърляме се в ToneViewer. Тук вече съм въвел предварително моя портфейл и преминал към раздела с токени. И както виждате, всъщност моя собствен токен, който съм създал, го виждаме тук. В количество от 1 милиард бройки. След това ни бяха начислени токени Dislike, Love, Like, това са бонус токени. И също така ни бяха начислени бонус токени във вид на Кибер Евро в брой 1000 парчета. С тези Кибер Евро ще създаваме бъдеща обменна карта и нека веднага да добавим токените в портфейла. В тънки линии това се прави много лесно. Минаваме тук към разширението, преминаваме към настройките. Тук има раздел токени и можем да изберем токените, които имаме в портфейла. Т.е. можем, например, да изберем всички. Те ще се покажат директно тук в раздела портфейл. Портфейл и така, виждаме тук тон и всички тези токени, които имаме в нашия портфейл. Аз ги добавих, нека ги оставим така за сега, защото ще трябва да ги изпратим. Затова от тук ще бъде по-удобно да направим това. Връщам се тук, продължаваме. Сега ще преминем директно към киберобмена. Киберобменът се извършва на таба Web3 Exchange. Нека отидем там веднага. Тоест, в рамките на киберразмен можете да разменяте едни токени за други. Също се поддържат няколко мрежи тук. BNB, Polygon, Tron и Tone. Ами тъй като първоначално говорих за Тони, създадох токен в Tone, естествено ще използвам и Tone тук. Тоест на тази страница, щом сте тук, можете да видите вече предварително зададени тук двойки. Тоест тези, които са създадени от други потребители или администрацията. Тоест, ако например трябва просто да смените токените един с друг, можете да проверите тук, може би вече има двойка, която ви интересува. А ако искате да създадете своя собствена, добавете например тук, или просто създайте карта, с която други потребители могат да обменят токени, трябва да прелистите малко по-надолу. И тук виждаме два такива големи бутона. Първият бутон вляво създава двойка и я добавя тук, така че другите потребители веднага да виждат този двойка и да могат да избират. Втория бутон създава просто карта за обмен. Тя не попада тук така както е време. Създава се такава вард карта, която можете да дадете на други хора като линк към тази карта и те могат да обменят токени чрез QR код, например, или чрез адреса. Сега ще създам точно индивидуална карта за обмен, която се създава с 500 бонус токени. Затова натискаме съответния бутон, което ни прехвърля в менюто за създаване на карта за обмен. Да, между другото, тук можете да смените езика. Ако, например, английският не ви устройва, може да изберете някой друг, като например испанският е наличен. Вижте, всичко се променя. Но за мен английският е окей. По подразбиране го оставям на английски. Така, нека сега попълним тази карта. Вървим както обикновено отгоре надолу. Първо трябва да посочите мрежата, в която ще работи ли обменът. Напомням ви, че тонът тук е важен. Главно е да не сгрешите. Да, т.е. с мрежата никога не трябва да грешите, иначе вашите токени могат да изчезнат. И да не се върнете по-скоро да, т.е. можете да ги загубите, така че избираме тук тон. След това аз ще създам обмен на токени, like с токени ByteX, които съм създал съответно наляво токен контрактен адрес за получаване. Тук посочваме адреса на токена like, а тук посочваме адреса на токена ByteX. Къде да ги вземем? Вече съм го отворил съответно адреса на токена like. Ето го, всички тези адреси ще бъдат посочени в описанието под този клип. Също можете да видите QR код, ето го на вашите екрани, това е адресът на токена like. Нека го вземем, копирайте го и въведете това в полето. После ни трябва ByteX токенът, който току-що създадох. Тоест, това е вашия токен, който сте създали, той се намира тук, тоест аз също предварително отворих, нека копираме така. И тук го поставяме. Винаги проверявайте какво копирате, т.е. ако посочите грешни адреси, тук вашите токени могат просто да изчезнат. Изчезват, т.е. мрежата е peer-to-peer, не можете да ги върнете назад, грешки тук не са предвидени. Следваща стъпка, тук посочваме плече или коефициент, т.е. колко токени ще се дават, като за един лайк ще се дават, например искам за един лайк 10 токена ByteX. Съответно, аз пиша едно в 10. Ако искам примерно в 100, тогава пиша 100. Нека посочим към висти. И така, ако някой иска да купи 10 от вашите ByteX токени, съответно трябва да плати един токен like, превежда един токен like и получава 10 токени ByteX. Натискаме бутона създай.
За да създадете карта, тук проверяваме въведените данни, правилността на тези въведени данни и след това ни се предлага да платим създаване на карта, затова избираме желаната мрежа тон и аз мога да плащам тук с бонус токени. Спомням си, че имах 1000 бонус токени Кибер евро, съответно аз ги избирам и общата сума е 500 Кибер евро. Отново проверяваме всичко, дали мрежата е правилно зададена, дали токена е правилно указан и след това натискаме бутона за плащане. Сега трябва да прехвърлим 500 Кибер евро от този портфейл. Ето на този портфейл. Тоест, този портфейл е моят портфейл. Този портфейл е портфейл за обмен. Следователно, всичко това ще го направим. Ако се съмнявате, например, дали адресът е въведен правилно, винаги има съответно възможността да го проверите в ToneViewer. Нека преминем тук веднага. Ето аз ще натисна. Проверяваме. Да, това наистина е моят портфейл. Виждам адреса, което означава, че съм го въвел във формата. Но той също ми показва тук във формата UQ, което означава, че да, наистина това е моят адрес на портфейла. Всичко е наред, всичко е правилно. Нека продължим. Преминаваме тук, копирам адреса за плащане и трябва да преведа 500 Кибер евро. Хайде сега да го направим. Минаваме към портфейла, отиваме тук в този токен, да, виждаме тук Кибер евро, натискаме бутона изпрати, адрес на получателя, натискаме продължи, тук пишем 500, натискаме продължи, проверяваме дали всичко тук е правилно и натискаме да потвърдим и изпратим. Тук ще трябва да въведем парола. Сега ще я въведа. След като паролата е въведена, натискаме потвърди. Всичко е готово и очакваме по същество прехвърляне на нашите средства. След потвърждение на превода, тази страница ще се обнови. Нека изчакаме малко. Всичко е готово, плащането е извършено. Се създава карта, отново трябва да изчакаме малко. Всички карти бяха успешно създадени. Ето връзка към тази карта, значи можете да вземете тази връзка и да я споделяте навсякъде, да я давате на други хора. И те при преминаване на този линк ще видят тази карта за обмен. Ще видят къде да изпратят токените и могат да започнат да ги обменят. Тук преди да се направи всичко това, важно е да се добави малко токени на тона за газа. Газът ни е необходим, за да работи киберобмена. И също така ще трябва да добавите на баланса токени ByteX, които ще се разменят. Тоест, това е като депозит на токени. Важно е да се обърне внимание на това, ако някъде сгрешите, например дадете грешен адрес на портфейла, или ако преведете, например, от грешен портфейл, който не е посочен, не на правилния портфейл, тогава вашите пари просто ще изчезнат, т.е. те няма да достигнат. И те вече не могат да бъдат върнати, т.е. е много важно винаги да проверявате дали сте направили всичко правилно. Грешките тук не се прощават, също и така. Помнете, ако прехвърляте токени на тази карта, не можете да ги върнете обратно. Тоест, те се кредитират тук и не можете да ги върнете, можете само да ги размените. В този случай харесванията са за ByteX. Мрежата е peer-to-peer и работи само в една посока, затова е важно да не правите грешки, но винаги можете да зареждате картата си. Зареждайте както с газ, така и с токени, които ще се обменят. Това означава, че всичко тук работи отлично. Сега какво трябва да направя е да добавя малко за газа, вече имам малко тук. Искам да направя повече за всеки случай и вие също следете този показател, защото ако газът не стигне, обмена просто няма да работи. И отново, може да загубите своята транзакция. И да заредим сега токените в ByteX на баланса. Добре, какво трябва да се направи? Да изпратим от портфейла, който е свързан с Degin, т.е. от портфейла от Ton, който е свързан с този акаунт. Върху този портфейл, който е посочен тук в картата, има малко тон. Нека го копираме. Преминаваме към ToneKeeper. Докато бях спрял видеото, добавих малко тона. Изпращаме тук, т.е. избираме да изпратим. Тук избираме адреса на получателя, може да се направи така. Може да изберем тон първо и след това да изпратим, нека го направим по този начин, адрес на получателя. Аз все пак пращам тонове, нали? Посочваме тук адреса, който копирахме от тук.
Ето го, нали? Продължаваме. Ще изпратя цели 0.3 тона от това. Всъщност за газа ще е достатъчно, за да направя няколко транзакции. Да, точно ще е достатъчно, даже повече. Натискаме продължи. Проверяваме отново, всичко е правилно. Такса, потвърждаване и изпращане. Сега ще въведа моята парола. Натискаме потвърждаване. Всичко е готово. Скоро токените ще бъдат изпратени от нас, ще бъде потвърдено. Трябва да изчакаме малко, наистина само за малко. Нека обновим страницата. Може би вече са пристигнали. Да, вече виждаме, че токените са пристигнали. Да се насочим напред с газта. Верно е, не става дума за токени, а за тон. Да, добре, токените са тон. Сега газът ми не е 0.03, а 0.33. Това принципно ще е достатъчно. Добре, сега нека прехвърлим токените на Bytex. Да прехвърлим 5-10 хиляди тук. Правя го на същия адрес, т.е. копирам го отново и преминаваме към тънките части. Тук вече аз избирам не тонове, а Bytex, т.е. аз ще ги преведа. Натискаме изпрати и тук посочваме адреса на получателя, към който се изпраща. Натискаме бутона продължи, ще изпратя 5-10 хиляди на тази карта и натискаме бутона продължи. Отново ще проверим за всеки случай. Всичко е наред, 50 хиляди, 50 хиляди. Комисия 6 тона. Потвърдете и изпратете. Всичко. Отново въвеждам парола. Всичко. Натискаме потвърди. Готово. Перевода е извършен. Сега той също, след потвърждаването, трябва да изчакаме малко. Нека презаредим страницата и видим. Да, токените пристигнаха, всичко става много бързо. Сега имам 50 000 жетона Bytex в баланса си и имам кяс за размяна, така че всичко на този етап можете да разменяте жетоните в този двойка, харесвайте на Bytex и всичко ще бъде прекрасно, чудесно, ще работи. Добре, нека ви покажа как става. Сега ще опитаме да купим малко харесвания с друг портфейл, или по-скоро с харесванията да купим малко байт токени. Сега ще подготвя портфейла, ще поставя видеото на пауза и ще се върнем. Затова за демонстрация подготвих портфейл, наречен инвеститор. За да не се объркам, веднага прехвърлих малко тон тук за газ и 10 токена лайк. Тоест помним, да, това, което сме задали тук в картата е leverage 1 към 10, което означава, че за един токен лайк ще ни бъде, превеждат се 10 токена на байт, съответно за 10 харесвания ще получим 100 токена на байт. Сега какво е нужно, за да осъществим киберобмен? На адреса, посочен в карточката за обмен, просто трябва да преведете токените както си пожелаете, например 100, Bytex си съответно прехвърлям 10 харесвания, искам там 1000, съответно 100, зависи от това рамо, посочено тук, хайде сега точно това и тук. И разбрах, че в веб версията на TonKeeper, т.е. през разширението, ако плащате могат да възникнат някои грешки, т.е. не винаги работи правилно. Стабилно и правилно, така че този път ще направя транзакция през моя смартфон, т.е. приложението на смартфона. Сканирайте сега този QR код. Нека аз го направя, всичко е готово. Преводът беше успешно извършен, сега ще изчакаме малко, докато също така бъде потвърден. И така, нека обновим страницата и веднага да видим какво се е случило. За сега още. Газ, колкото мога да видя, да, значението на газ се промени. Това показва, че транзакцията в момента, по-скоро обменът, киберобменът сега функционира. Трябва да изчакаме малко. Нека проверим портфейла, изчезнаха ли моите токени. Да, наистина, токените изчезнаха. Тук имах харесвания, не мога да ги видя. Защото в момента нямам такива. Трябва да изчакаме малко. Киберобменът функционира и трябва да получа възнаграждението си. Преведох 10 харесвания, което се равнява на 100 токена на Bytex. Трябва да ми бъдат преведени тук. Ще бъдат посочени. Ще почакам сега, ще паузирам видеото и ще се върнем да видим. Мина малко време, нека обновим страницата, да видим, вероятно вече нещо се е променило тук. Добре, обновяваме. И какво виждаме? Виждаме, че баланса се промени, баланса на газа също се промени. Това показва, че обменът е успешен. Нека сега погледнем в портфейла, така че отваряме тонки. Тук трябва да добавим съответно токените. Ако все още не сте го направили, нека го направим сега токените. Кибербартер байт има. Виждам, че токените наистина са пристигнали. Тоест, те са в моя баланс. Това показва, че обменът е работил без никакви проблеми. Изпратих токени лайк.
но тук нямам никакви, защото изпратих всички, да, бяха 10, изпратих всичките 10 и получих в замяна токени. BuyText по посочения тук курс много е просто, съвсем няколко действия и получих своите токени. И така можете и вие да действате, т.е. можете сами да правите размени или да предоставяте тази карта на някой друг до човек, той ще обменя. Единственото, което ви е нужно, е да преместите съответно тук токените лайк и да получите в замяна BuyText. И между другото, обърнете внимание на ГАЦ. Тоест исках да кажа, че тук имах около 0,3, мисля, че да, около 0,3 газ беше и след само една операция стана 0,3. Тоест тук е много важно да поддържате баланса на газа в сметката на тази карта, иначе просто киберобмена няма да работи. Внимавайте за това. Желателно е, ако вашата обменна станция е доста популярна, така че трябва да държите повече газ тук. Следете за него да не свърши внезапно и неочаквано. Да, обязателно внимавайте за това. Нека разгледаме още една тема като транзакции в мрежа от тунели. Транзакции можем да гледаме в сервиса ToneViewer. Ще ви покажа пример за една транзакция. Т.е. всичките ви трансфери, покупки, да, всичко можете да ги видите тук. Т.е. това се прави фино, например тук. Т.е. можем да преминем към Tone и да видим кога са получени средствата, кога са били изпратени. И така, преминаваме на този хеш на транзакцията. Когато кликнем върху бутоните за повече информация, ни прехвърля към услугата за преглед на тези транзакции, но аз предпочитам да използвам ToneViewer. Ето мястото, където аз вкарах хеша по същество. Адресната лента, да е транзакционния хеш, може също да бъде намерен през търсачката. И ни препраща към самата транзакция. Можем да я прочетем тук. Тоест, какви данни са указани. От кого са преведени средствата, на кого. Тоест, от кой портфейл към кой. Колко пари са били преведени в този случай. Точно беше преведен един токен. Може също така да видите веригата от транзакции, да видите таксите тук. Можете да оставите коментар към транзакцията, а да, точно коментар към превода. Този коментар ще бъде видим в транзакцията. И най-интересното, можем да криптираме транзакцията, така че само определен човек да я види. Имам предвид подробна информация, само за този, за когото е предназначена. Това е много удобно и имаме такава възможност и разбира се, за повече детайли можете да видите по-долу различни такси, газови такси и така нататък. Всичко това може да се види тук в големи детайли. Това е по отношение на самия киберобмен, преводите. Всъщност преводите в мрежата Тон. Момчета, не бързайте да затваряте това видео, защото имам малък бонус за вас, само за 2 до 3 минути. Ще ви разкажа за много интересен курс за работа с електронен магазин. Може да го намерите, например, в Яндекс с заявка за Cyber Academy of the New Economy. Тук първата връзка ви води за този курс. Ще ви покажа и разкажа бързо как да го купите. Нарича се CyberEdux Cyber Academy of the New Economy. Говори за работа в кибермагазин. Може да се купи с токени. Вече съм го купил. Можете да видите процеса на покупката в друго видео. По-рано видео за платформата Dejin. Там всичко това направих буквално на живо. Линка към това видео ще оставя в описанието под този клип. Тъй като вече го купих, не мога да го купя отново, нито е необходимо, затова ще ви го покажа от разстояние в момента. Вътре. Всички връзки ще намерите също така в описанието и на вашите екрани. Сега ще видите. Видите ли, има QR код. Като сканирате, вие ще бъдете пренасочени към тази страница на продукта. Така, след плащането получавате имейл. Писмото изглежда така. Тук има голям бутон "Получи продукта", който води до закрит Telegram канал, където се намира тази информация, този курс. И как изглежда? Изглежда така. Това е закрит Telegram канал, има информация, има архив с файлове, разнообразни видеоклипове, т.е. всичко това е за вашето обучение. Можете да прочетете всичко това и да се запознаете с информацията. Курсът е доста добър, вече го преминах, така че го препоръчвам и на вас. И пак ще повторя. Сканирайте QR кода, преминете по връзката и ще стигнете до страницата на този таблет. Добре, нека сега да обобщим. В това видео научихме как да създадем карта за обмен и също така научихме как да създадем свои собствени токени и да създадем тази двойка за обмен. Ви показах как да разменяте токени чрез тази карта за размяна. Също така ви показах малък интересен курс за работа в онлайн магазин. Това е всичко. Буквално се справихме за 30 минути. Отново ще повторя, че всички връзки можете да намерите в описанието под този клип. QR кодът е приложен. Когато обсъждаме дадена тема, ще видите още един QR код на вашите екрани.
Чрез този QR код можете да донирате токени, ако ви е харесало това видео и искате да подкрепите нашата дейност. На това ще завърша постепенно. Успех на всички и до нови срещи!